утвърдени професионалисти в различни сфери на живота и икономиката. Това са кандидатите на Националния фронт за спасение на България за кметове и общински съветници в община Варна. Те бяха представени на официална церемония пред широката публика. Специални гости бяха председателят на партията Валери Симеонов и колегите му народни представители Валентин Касабов и Християн Митев. Доказали сме, че работим за благото на Варна и на варненци, заяви кандидатът за общински кмет и водачът на листата за общински съвет Димитър Карбов. Изборите са тези, с които можем да променим това, което ни заобикаля и това, което ние сме свидетели, като нещо, което не се прави, подценява се, не се чува гласа на хората, общностите, които имат някакви каузи, които са в името на нещо, било то да се асфалтира улица, било то да се подобрят условията в някой квартал, в някое населено място, да се създават детски площадки, места за, за отдих. През времето, в което сме в управлението на страната и на национално, и на местно ниво, доказахме, че сме партия, която работи за хората и не участваме в съмнителни схеми с цел лично и партийно обогатяване, посочи Валери Симеонов. Той пожела НФСБ във Варна минимум да удвои броя на общинските си съветници. Това са нещата, една част от нещата, които Националния фонд за спасение на България е направил. Направил е за България безкористно, без да търси отплата, без да търси компенсация с постове, с позиции или с обществени поръчки, нагласени и с нагласени конкурси. По този начин ние показахме един нов модел на честна политика. Това направиха и нашите представители в Общинския съвет във Варна. Ето за това аз настоявам те да бъдат поне два пъти повече. Димитър Карбов и кандидатите за кметове на райони, на кметства и за общински съветници във Варна са под номер 8 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове – престъпление.